коментираната тема от вчерашния ден, Делян Пеевски беше на разпит в ДАНС. Бившият депутат беше извикан от тайните служби заради международното журналистическо разследване, наречено досиетата Пандора, в което се споменава и неговото име. Да си припомним. Господин Пеевски, плащали ли сте за тероризъм? Както е ясно, не съм плащал за нищо. Ма добре, защо се бутаме? Успокойте се. Всички теми съм ги обяснил. Стана ли ясно откъде са всичките ви доходи? Каквото трябва съм дал обяснение. Нека да не се блъскаме, ако обичате. Ще има възможност да ме питате. Нека да не се блъскаме. Къде и кога ще има възможност? Нека не се блъскаме, ако обичате. Не, вие, госпожо Рачева, моля ви. Аз съм ви хванала просто. Значи, не сте ме хванали просто. Нека да не се блъскаме, хубава работа. Как така се появи вашето име? Лек ден. За толкова кратко време и в Пандора. Госпожо Рачева, не искам да ви... Как се появи вашето име и в Госпожо Рачева, моля ви се. Нека не се блъскаме. Госпожо Рачева, вижте, госпожо Рачева, моля ви, не дейте, не искам да ви блъскам, вие ме блъскате. Извикаха ли ви вече от прокуратурата вече? Извикаха ли ви? Значи не дейте вратата. Имахте ли... За експресната реакция на българските институции и възможностите да достигнат и да разплетат сложният възел, наречен Pandora Papers, разговаряме в следващите минути с бившия директор на ДАНС и вътрешен министър Цветлин Йовчев, който сега е наш гост. Добро утро. Добро утро. Добре дошли. Видяхте какъв интерес имаше към разпита на Делян Пеевски в ДАНС. Само че той беше извикан на разпит 48 часа след изтичането на информацията за тези досиета. Очаквахте ли службата да реагира толкова бързо? Да има такава мигновена реакция? Всъщност ние не сме убедени дали става въпрос за разпит все още. Тъй като разпита, това е процесуално действие, аз мисля, че все още проверката не е в такава фаза. Вероятно става въпрос за снемане на обяснения във връзка с постъпилата информация. Наистина изненадваща е бързата реакция. Мисля, че има и други начини, по които може първоначално да се проверят фактите, които са изнесени. Но вероятно и натиска, който е породен от големия обществен интерес, е ускорил този процес. А възможно ли е в ДАНС да са разполагали с информация по-рано? Защото на официалния сайт на институцията става ясно, че при тях информацията е пристигнала още юни. Смятате ли, че работата е започнала още тогава? И сега виждаме Делян Пеевски вече като човек, на който му снемат данни, както вие казахте. Ако има информация, която е постъпила по линия на международния обмен, то това е информация, която може да се ползва много ограничено от агенцията, тъй като там трябва да се пазят източниците на тази информация, а и службите, които са предоставили, партньорските служби, които са предоставили, те обикновено държат това, че те разполагат с такава информация, също да остане в тайна. Така че не вярвам на основата на такива данни да... Те да седят в основата именно на тези действия на службата. С такава информация обикновено тя не може да бъде използвана в рамките на наказателен процес и да бъде разпространявана без съответното разрешение на службата, която е предоставила. Господин Йовчев, казахте, че все пак има известна изненада от тази бърза реакция, но казахте нещо друго, че има други начини също за проверка на тази информация. Какви са те? Еми, вижте, в случая се касае за това, че, доколкото разбирам, обвиненията са, че участието в тези офшорни компании не е декларирано от Делян Пеевски по времето, когато той е заемал публична длъжност. Има такива декларации, те могат да бъдат изискани и да бъде извършена проверка, има ли декларирани такива обстоятелства или не. Още повече, че от това, което разбираме от медиите, той тук няма участие чрез подставени лица, той участва с името си в тези компании. А при некоректно деклариране, каква глоба или какво наказание го грози? Е, това може би трябва да запитате юристи, които са така наясно с този въпрос, но вероятно има някакви санкции, които са свързани с попълването на документ с невярно съдържание. След името на Делян Пеевски в списъците беше открита и неговата майка Ирена Кръстева. Означава ли това автоматично, че институциите, в случая ДАНС или Националната агенция за приходите, пак трябва да се самосезират? И означава ли, че ще видим и нея на някакъв вид разпит? Вижте, първото, което е...
аз съм изненадан от това и мисля, че не е правилен подход да се вади на час по лъжичка. Ако журналистите разполагат с информацията пълната, тази, която се отнася към България, би трябвало да я изнесат веднага. И важденето на информация на час по лъжичка поражда съмнения в две посоки. Първото, което е, че се следва някаква последователност, която излиза извън единствено желанието и интереса да бъде информирано обществото. И второто, което е, поражда съмнение дали ще бъде извадена цялата информация, която е налична. А иначе за това, че роднините на публични фигури имат участие в офшорни компании, то и преди това са възниквали скандали. Помните скандала с бившата съпруга на президента Плевнелиев, също беше уличена в нещо подобно. Вижте, участието в офшорни компании не е незаконно. Трябва да го кажем много ясно. И докато по един или друг начин в много от сферите на обществения живот ние не сме наложили ограничения за участието на хора, които имат офшорни компании или за участието на офшорни компании в проекти, които са свързани с тези сфери на дейност, то не можем да укоряваме хората за това. Значи, по мнение на експерти, около 10% от световните финанси се контролират и са в офшорни зони. Какви може да са обаче последствията от това, че информацията и името на единия бивш политик, за който вече стана ясно от това разследване на досиетата Пандора, беше обявено, а за втория все още нямаме никакви данни, информация и се бави обявяване? Именно това е, че трябва веднага да се обяви. Какво ще се случи от това забавяне според вас? Какво може да проистече? Едва ли нещо ще проистече. По-скоро подреждането и подаването на информацията в определена последователност може да доведе до възможности за формиране на определени нагласи в обществото, както и интерпретацията на тази информация. А истината е, че ако... Защото това наистина е проблем за публичните фигури. Проблема се състои в два основни аспекта. Първото, което е, че чрез офшорните зони се спестяват данъци. Не се плащат достатъчно данъци. А втората е, че собствеността, имотното състояние, собствеността, а и действията, дейността, транзакциите остават скрити. Което от една страна поставя под въпрос интегритета на тези хора към обществото. Ако не си си платил дължимите данъци, то не можеш да претендираш. Или не дължимите, може би не е точно, но не си си платил данъците, това, което очаква обществото от тебе, не можеш да претендираш да управляваш публични процеси, публични финанси. И второто, което е, че ако има неяснота, непрозрачност в твоите активи, които притежаваш и в това какво правиш с тях, то това поражда също съмнение за, по отношение на твой интегритет към държавата. Непрозрачността не е приемлива за публичния сектор. Доколко обаче са големи възможностите в случая на ДАНС, на българските служби, вие като човек, който е оглавявал тази агенция, ще се съгласите ли с едно такова твърдение, което вчера изрази бившият правосъден министър Антон Станков? Той твърди, че паричните потоци могат да се проследят от финансовото разузнаване на ДАНС и така да се изясни дали става въпрос за пране на пари или по-тежки престъпления. Така ли е това? Принципно има механизми и има начини, по които да се получи информация. Тази информация далеч няма да е пълна. Първото, което е, че в много от случаите в офшорните зони участието в офшорни фирми е чрез подставени лица. А транзакциите, да, дори вероятно тази информация съществува. Най-малкото имаме система за разплащане, междубанково разплащане, в която има цялата информация. Второто нещо, което може да затрудни такива действия, е, че такива действия могат да бъдат предприяти от ДАНС само в случаите, когато се касае за пране на пари, по закона за мерките срещу изпиране на пари и финансиране на тероризм. Също по закона за мерките срещу финансиране на тероризм. Финансовият експерт Кольо Парамов изчисли, че за периода 2005-2021 година 27 милиарда са заминали за Панама в общо 3900 офшора. Знаело ли е разузнаването за това и защо въобще тези парични потоци не са били, как да кажа, проследени по този внимателен начин? Вижте, тук се сблъскаме с един проблем, който е от доста време в цялата система за сигурност. Значи ние през последните години все повече и повече изоставаме в
технологичното обновление на нашите служби и оттам нататък в изграждането на способности и инструментариум, те да могат ефективно да си вършат работата. И мисля, че това е част от какво този проблем. Какво ни липсва? Обяснете, господин Йорк. Ми вижте, има специализирани софтуери, които ще позволят обобщаване, систематизиране и обработване на големи потоци от информация, включително и финансово, защото тя постъпва в Държавна агенция национална сигурност, но тя постъпва, предоставят именни хартиени копии. Нали разбирате, че това са едни купчени от хартия, които никой не е в състояние да систематизира тази информация и да използва по предназначение. Докато не се отиде наистина към един по-различен подход, към едно различен начин, по който се действа в агенцията, ще бъде трудно да се проследяват такива неща. Трудно ми е да кажа колко точно и какви са потоците нататък, но ако считаме, че ние не сме изключени от правилото, то това, което ви казах, около 10%. Както и вижте, пак по такива анализи, около 3% от глобалния брутен вътрешен продукт, световен, е от незаконни дейности. Представете ли си, значи това са над 2000 милиарда в момента от тези пари. И може би това е една от причините заради това да няма такива рестрикции в офшорните зони. Като прибавите към тая сума и може би поне едно от 3, над 3% от средства придобити от корупционни дейности в света, представете си за какво огромно количество от пари става въпрос. И офшорните зони са един от механизмите, по който те обратно това богатство може да бъде. Много накратичко, само да се опитаме да очертаем. Димитър Стоянов, един от разследващия екип, твърди, че става дума за втория човек, който все още не е ясен. Човек от управляващата прослойка на политическа класа, човек, който е вземал висок държавен пост. Вие имате ли предположения, кой може да е той? Никакви предположения нямам, но искам да ви кажа следното. При всички положения проблема не обхваща двама души от управлението. Той е много по-дълбок. Ще изкочат ли още много имена? Едва ли, защото това, което показва това поредно журналистическо разследване, показва само върха на пирамидата. И то пак ви каза, много е трудно вече да се разследва и там, където те не участват пряко в тези компании, а са чрез поставени лица. Благодарим ви. Светлин Йовчев беше гост на тази сутрин. Ще видим дали Българската агенция скоро ще направи този дигитален скок, за да бъде по-адекватна и да може по-прецизно да участва в подобни разследвания.